отново, скъпи приятели, с въпроси, които сте изпратили на нашата електронна поща. Калин Одаджийски се интересува от темата на взаимоотношенията между Макларен и Рено и Мерцедес, при положение, че беше взето вече решение от отборите автомобилите от тази година, 2020 година, да бъдат запазени през 2021 година. А договорът на Мерцедес и Макларен е от началото на 2021 година. Тоест, Мерцедес ще изпратят задвижващи системи към Уокинг в края на тази година, които да бъдат монтирани в автомобилите им за следващата. Каква е ситуацията и ще наблюдаваме ли използването на мотори Рено при Макларен и през следващата година, независимо от подписания договор с Мерцедес или те ще бъдат брандирани с ТАК? Изобщо по какъв начин ще се развият събитията в тази посока. В следващия брой на списанието ни, което надявам се ще излезе със сигурност в електронен формат съвсем скоро, при тази сложна ситуация, в крайна сметка всичко е малко условно, но надявам се да бъде качено на сайта ни буквално в следващите дни. Подробно разказваме за ситуацията между Макларен, Мерцедес и Рено. Това, което със сигурност трябва да се отбележи, което се знае вече предварително, каквито и да са така, промените в ситуацията в следващите етапи от историята на Формула 1, е, че Макларен ще използва задвижващи системи на Мерцедес през следващата година, въпреки че ще разполага с болида си от тази година. Тоест, Макларен ще трябва да адаптира задвижващата система на Мерцедес в колата, която е строена с задвижващата система на Рено. Нещо, което изглежда много сложно и което трябва да бъде много стриктно съобразено с всички онези допълнителни ограничения, които ще въведат в разговорите си в момента шефовете на отборите в Формула 1 спорят за това. Тези допълнителни ограничения по отношение на промяната на частите. Тоест ще има задължителни елементи, които никой няма да има право да развива в автомобила си от 2020 към 2021 година. При Макларен ще бъдат направени някои изключения, защото всички се съгласяват, че за да се случи в крайна сметка техния болид, тяхното участие в Формула 1, трябва по автомобила да бъдат нанесени доста промени реално за адаптирането на задвижващата система на Мерцедес към шасито, което те имат в момента. Това ще им създаде проблеми, ще забави по принцип цялостната концепция за развитие на Макларен. Моите много топли тесни връзки в Макларен ми подсказаха, че реално цялата задна част на колата трябва да бъде различна. За да се получи това, трябва да се получи разрешение от останалите отбори, което не би трябвало да е проблем, при положение, че в крайна сметка наистина всички са съгласни с това, че трябва в малко или в по-голяма степен, пък останалата част от автомобилите да се запази и да се спази, тъй или иначе, договора, който Макларен има с Мерцедес, вече подписан. Мисля, че даже и някакви плащания са направени за тези задвижващи системи. Така че Макларен ще е с задвижваща система на Мерцедес с една много специфична допълнителна адаптация на всичко това, което има при Мерцедес, като примерно големина на охладителните елементи, разположение на някои компоненти. Всички тези неща са доста различни при двете задвижващи системи, как точно ще стане, кое ще бъде позволено да направят, кое не, и Макларен обаче са уверени, че ще успеят и че след това вече с задвижващата система на Мерцедес, нищо, че тя няма да е адаптирана пряко към шасито или двете няма да са изградени заедно в хармония, ще им е по-лесно в следващия период, вече 22-а, когато ще бъдат напълно новите автомобили по новите правила, 23-та и така нататък, да заработя по оптимален начин. Тогава ще тръгне и новия аеродинамичен тунел. Всички планове, които отборим в момента, биха могли да се реализират. Стига, разбира се, всичко да върви в чисто финансов план, по пътя, по който общо взето в момента се очертава, че ще се променя Формула 1, ще се променя изобщо целият автомобилен спорт. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно съвсем скоро.